Здравейте, ние сме Engineer of Dead, хардкор група, основана през 2015 година, вдъхновена от хардкор движението. Софийската сцена е пълна с готини хора, с които се запознахме, убийствени банди, с които имахме честа да свирим. За нас underground е място, където свободно можем да представим музиката си. Сега през пандемията имаме възможност да работим по музиката за предстоящия ни албум. Искаме да участваме в този проект, защото е интересен и музиката ни ще стигне до повече хора по този начин.